Сопот в църквата Свети Свети Петър и Павел свещено иконом Марко услужи празнична литургия. Хора, който пришляваше си спокойно, ще ви казваше, защото помислиха за мисията, казва, аз прищавам с вода, хора, който идва след мен, той ще ви кръсти с дух и истина. И този дух и тази истина трябва да бъдат наши плодове, за да бъдем истински чудо Божие и такива, за каквито сме предназначени. Още днескашният празник е празник на единството. Затова се събираме всички. Бог е благословил. Спасението на човечите става с участието на самите тях. Затова и ние поставим проповедници, други поставим началници. И затова днеска светската, духовната и воинската власт символизират това единство на Светата Троица, защото всички сме едно. И господин кмета, който Божият народ е избрал да управлява, има нужда от Божията помощ и самия той го разбира и знае. И нашето посредно воинство, което знаете, че няма пенено знаме, винаги е побеждало, защото нашите предци с вяра и с силата на кръста са тръгвали напред, за да отстояват по своето отечество, което Бог ни е подарил и благословил да се родим на тази прекрасна земя. Затова винаги споменаваме нашето красиво воинство в молитвите и, както казва дядо Николай, това са вашите молитви от сърцето ви. Така и днес по Божията милост и с Божия помощ сме готовността на този велик за нас празник. Дай Боже, Бог да си любяваме да ни води. Кметът на община Сопот Диан Дойнов честити празника на всички жители, гости и наимениците. След това поведе шествие от центъра на града до мястото зад лифта, където се състоя ритуала по хвърляне на кръста. Пожелавам здраве, щастие, благоденствие, успехи, смирение. Днес е един изключително голям християнски празник, именно Богоявление. Празник, на който всички ние трябва да си дадем равносметка за живота. Трябва да пречистиме душите си, защото когато душите ни са чисти, всички ние имаме добри намерения, добри помисли. На този празник също така трябва да се научим и на себеуважение. След малко предстои да влезнем с всички наши гости, съграждани, туристи, които имаха желание да влезнат в студените води на река Манастирска. Всички ние трябва да се учим на толерантност и на себеуважение. Защото когато уважаваме ближния, тогава нашите души са спокойни, те се чувстват удовлетворени от всичко, което вършим, от добрите дела, разбира се, които вършим. И пожелавам на цялата нация преди всичко единство, защото единството и почитането на традициите са начина, с който ние ще съхраниме българщината, ще съхраниме себе си като идентичност, като национална идентичност и като нация. И вярвам, че този празник ще бъде винаги почитан от всички нас, от нашите деца, внуци, един ден. И наш дълг е ние да правим всичко възможно, за да го съхраняваме и да даваме пример на цялата нация как трябва да се почита. За Богоявленския кръст във водите на Манастирска река, въпреки силния вятър и студеното време, скочиха 30 души.
Лъчезар Кунчев от Сопот извади Богоявленския кръст. За първи път миналата година фанах китката. Какво е усещането? Ми е страхотно, много добре. Много се радвам, че спазваме традицията и така. А къде учиш? В момента в Пловдивския университет, Паисий Хилендарски. Той получи парична сума в размер на 300 лева от кмета на общината Диан Дойнов. Ритуала завърши с традиционното богоявленско хоро.